Филип Григоров е познат на зрителите от забавния сериал "Новите съседи" по BTV Comedy. От години той живее в Испания и участва в различни проекти, като най-често играе лоши момчета. Испанците отдавна са открили поразяваща прилика с премиера им Хосе Сапатеро. Какво играете в последно време и в какви проекти участвате? Добър ден! Напоследък, даже с Влади Априлов правихме един спектакъл на български за българската общност в Испания. За мен беше нещо ново да играя на родния език. Много ми хареса, много щастлив се чувствам, понеже винаги играя на испански цял живот. Също е добре, също е предизвикателство, но като съм българин, всичко свързано с България ме прави много по-щастлив. И също театрални проекти имам, постоянно съм в кастинги за испански филми и сериали. Самите сценаристи, като пишат сценарии, обикновено за нас, българи и румънци от Източна Европа, руснаци, които аз играя, сърби, винаги пишат ролите като мафиоти, лоши момчета и така нататък. Мога да изиграя абсолютно всичко, но за съжаление само мафиоти. Въпреки многобройните зрители на сериалите и филмите, в които Филип взима участие, през последните години любовта му е другаде. Най-големия ми, най-хубавия ми спомен като артист и за мен най-скъпия, най-успешния момент, може би, беше в театъра, въпреки че имаше само около 30 човека публика. Най-големият успех за мен, където 3 или 5 милиона са ни гледали, това в театъра, този специален момент, беше една драматична роля, моят герой беше много нараним и успях, получи се. Това беше много трудно за мен технически, обаче се получи и като свърших и започнах да различавам лицата на хората в публиката и видях, че всички плачат, жените със сълзи, мъжете прикриваха, че съм ги развълнувал. Ето това ми беше най-специалната роля до момента и се надявам да ми се получи и в България да играя в театъра. Такава възможност да го изживея и тук. Също така много важна роля за вас е в сериала "Новите съседи". Какво ви дава тя като участие и как променя живота ви? Доста го промени със закъснение. Ще разкажа една любопитна случка за феновете на сериала, на която бях свидетел. Тогава не го знаехме. Беше нов сериал, току-що започнал да се излъчва. Никой не подозираше, че ще има такъв успех. Бяха излъчени само 2 епизода. И в една от почивките на снимките за следващите епизоди, Хосе Луис Хил, който е от главните, играе президента, разказваше, че ако няма достатъчно гледаемост, както първите 2 епизода, сериалът ще бъде прекъснат напълно. Това се е случвало няколко пъти, не са успешни и ги приключват. Никой не го знае след сегашния успех и не го подозира, че имаше такъв момент. И аз тогава не знаех пък, че ще има такъв успех този сериал. Снимах се, беше една малка роличка на руски мафиот в "Щурите съседи" преди 21-2 години вече. Мина известно време, сериал беше закупен в България, излъчи се, нямаше кой знае какъв успех и изведнъж се появиха "Новите съседи". И 10 години по-късно беше големия успех на сериала и мен ме очудва, но аз покрай това нещо придобих доста голяма популярност тук. А не покрай по-големи роли, които съм правил, но не се излъчват в България тези филми. И е много любопитно това нещо. Явно си приличаме много българите и испанците като темперамент и хората гледат сериала и го приемат по-близък, като по-наш така. От ролите му испанците започват да го разпознават и спират по улиците. Вече е известен с прозвището Филип Булгари. Когато имитирах техният президент Сапатеро най-вече, когато беше на власт, тогава почти не можех да ходя нормално по улиците. След това като мафиот много хора им е позната физиономията, знаят по физиономия, че съм артист, който често играе мафиоти, почти всичките им сериали. Самото име не ми го запомняха. И пак един актьор от "Новите съседи" изигра роля. Той ми предложи да се казвам Филип Булгари, че имам нужда от артистично име, за да го помнят по-лесно. И в момента, в който приех това, вече ми научиха веднага името. А пък на мен много ми харесваше по този начин, понеже все едно представя в по-добра светлина родината ни България в Испания. Там много се говореше, когато отидах, че са мафиоти, нашите автокраци. Сега се говори много добре вече хора на културата, артисти и така нататък, с повече уважение и се радвам, че имам принос към това нещо. На снимачните площадки с какви испански звезди се срещате, с какви ставате приятел? Най-добър приятел съм с Едуардо Гомес, който играеше Макси в "Новите съседи", преди това Мариано в "Щурите".
В моят клас се учеше Марио Касас, който след това стана много голяма звезда в момента, актуалната звезда в Испания с Бандерас и така нататък. В моята школа са учили Фернандо Техеро, с който сме доста близки, Начо. Доста така имам Виктория Аврил, като снимахме, се сприятелихме. Общо заето испанците са много дружелюбни и лесно се сприятеляват с всеки добър човек. Въпреки успехите си в Испания, на него му липсва родината, приятелите и най-вече синът му. Затова планира да се завърне в България и да започне нов живот тук. Работя по въпроса да се върна да живея тук постоянно и да пътувам в Испания само когато имам проекти. Затова е необходимо да започна по-често да работя тук като актьор в България. За сега няма тази възможност, не зная как да стигна до кастинги, нямам добър агент. Докато в Испания го имам доста работа и това ме принуждава да остана там. За да стигне до там, където е в момента, той жертва отношенията с сина си и оставя родината. Ако можеше да върне времето назад, би избрал съвсем друг път. Аз смятам, че сбърках по отношение на сина ми, който е най-важното за мен в живота ми, като емигрирах. С намерение да му помогна на него, да му бъда полезен, но тогава бях много млад и не съзнавах, че моето отсъствие всъщност не е добро за него. И сега, ако можех да върна времето, както е вашия въпрос, щях да избера да остана в България, да се боря за сина си, да се боря за България. Можеше да не съм актьор, можеше да съм сервитьор, таксиметро, шофьор, тук нещо най-обикновено, но според мен всеки българин, това ми е и посланието за младите, които биха емигрирали, ние трябва да си седим тук, да се бориме и да търсиме този успех тук. Не всеки ще го постигне, но България ще е по-добре. Моят син и вашите деца ще са по-добре.